Започва безсрочен протест на таксиметровите шофьори в столицата. Те настояват за връщане на закритите стоянки по булевард Патриарх Евтимий. От столичната управа обаче не са реагирали на техните искания. До премахването се стигна заради новата организация на движението в центъра на София. От бранша заявиха, че в знак на протест ще бъдат върнати всички табели на стоянки, а такситата ще могат да спират на всяко от тези локации, дори да са отстранени от кметството. Шофьорите изразиха недоволството си още миналата седмица с автошествие, но днес протестът им ще обхване всички 131 таксиметрови стоянки на територията на столицата. Два месеца са необходими, за да се реши въпросът с стоянките. Това заяви лидерът на Спаси София Борис Бонев. По думите му, таксиметровите шофьори не са се съгласили на този срок и затова протестират днес. Още по темата ще научим сега от Рая Стоянова. Добър ден! Здравейте! Точно така, таксиметровите шофьори не са дали време на общината да извърши техните искания. Това стана ясно от общинските съветници от Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, които дадоха извънреден брифинг тук в Столичен общински съвет. Борис Бонев поиска двумесечен срок от протестиращите таксиметрови шофьори. Повече нека видим сега. И в момента са в процес на възлагане първите такси стоянки, които да бъдат оправени от гледна точка на знаково стопанство, на маркировка, по отношение на контрола за спазване на правилата за паркиране на такси стоянки, както и се придвижва напред чисто процедурно направата на нови или възстановяването на преди съществуващи такси стоянки. Тоест, от наша гледна точка, искането на тази част от таксиметровия бранш се изпълнява и както лично им заявих по време на тази среща, дайте ни два месеца, това не отнема дни, това отнема понякога повече време, седмици, виждате и за Патриарха колко време отнема една организация на движение да се съгласува и да се изпълни. Дайте ни два месеца, ако тогава не сме постигнали нищо, протестирайте. Не ни дадоха и два часа. От Спаси София коментираха изпирането на Симеоновския лифт, като Бонев призова бившите кметове на София Йорданка Фандъкова и Бойко Борисов да се явят на изслушване на извънредното заседание в четвъртък тук в Столичния общински съвет. Повече да видим сега. Симеоновския лифт, както знаете, първоначално беше спрян само единствено за ремонт на един от двата двигателя, но в последствие информацията от фирмата е, че няма намерение повече да възстановява движението на лифта, въпреки че той е най-новият всъщност от лифтовете до Витоша, през 83-та година е построен. От Спаси София потвърдиха, че ще обжалват решението на съда да спре всякакви ремонтни дейности по централните булеварди. Те също така потвърдиха, че съдът няма да върне старата организация на движението и че новата не е незаконна. Това е от тук, колеги. Рая Стоянова, благодаря.